Здравейте, поръчах си ето тази стойка. Само да видя как ще е по-добре, така. Поръчах си тази стойка за моя дрон. Струва само $2. Има я в различни цветове. Закрепва с тези две болчета за модела. Ето тук има гайка с бот, която като се нагласите ъгъла точно на камерата, и вече тук може да сложите допълнителен болт, за да си фиксирате самата камера. Наистина е много качествена и хубава стойка, и най-важното е ефтина. Ето тази камера, която пак е от Banggood. Тази стойка върши идеална работа за тази камера. Ето, слага се, тук се пристяга, за да стои стабилно, и ето, имаме си стойка за камера. Предполагам, че ще стане и за други модели камера. Аз я взех специално за тази. Ето какъв е ъгъла. Може и надолу да снима, вече зависи как искате вие.